Здравейте, драги слушатели! Днес аз, Микаела Михайлова и Радио 125 ще ви разкажем за един изключително отдаден на работата си учител по биология, госпожа Стела Кукурина. Госпожа Кукурина е дългогодишен учител, автор на учебници и учебни помагала, любим класен ръководител на много ученици от различни випуски, учител с когото училището ни се гордее. През 2012 година под нейно ръководство и благодарение на изключителната й ангажираност в училището е създадена музейна сбирка «Спомени от училище», в която са събрани предмети и документи, свързани с историята на училището и живота на нашия патрон Боян Пенев, както и на Иван Пашов. Госпожо Кукурина, бихте ли ни разказали защо решихте да поемете тази инициатива и как всъщност започнахте да събирате тези архиви? Историята каква е? Започнахме да чистим складовете в училище и се оказа, че има твърде много стари помагала, много документация, която трябваше да отиде всъщност на боклук. И тогавашният директор, госпожа Ирена Анастасова, предложи да ги съберем и да се опитаме да направим една сбирка, която да показва живота в нашето училище. Всъщност идеята дойде и от едно посещение на ученици в историческия музей, където имаше много богато представена класна стая от времето на Възраждането. Тогава ние решихме, че всички предмети, които сме намерили в училище и документи, ще ги съберем в една сбирка и тази сбирка ще я обогатим, като използваме и други предоставени ни от колеги, от родители, от ученици предмети, свързани с училището в годините назад. Оказа се, че имаме експонати, които са още от по-миналия век, от преди 1900 година. Изключително ценни експонати. Имаме свидетелства от времето, когато се е родил Симеон. И тогава, вероятно знаете, че всички ученици са минали с една оценка по-високо, защото тогава двойките са станали тройки, тройките четворки и ние такъв документ притежаваме в нашето училище. Изключително ценни документи от времето, когато са писали на плочки с пясък, с клечки отгоре, които са ги заравнявали. От времето, когато са носили, когато са непослушни, табелки за порицание и за похвала на вратовете си, което е абсурдно да си го помислим за днес. Имаме бележници с едни правилници, които са повече сигурно от 10 страници, които правила абсолютно са се спазвали. И какво ли още не? Имаме специален шкаф, в който са представени предмети на Боян Пенев, които са ни дарени от неговата племенница, която вече е покойница, за съжаление, Виолета Пенева. Много предмети, които е притежавала Дора Габе. Имаме в различни отдели повече в момента от 650 експоната, някои от които сме ги търсили в училища, които вече са закрити в България и не съществуват. Други, които са ни предоставили дарители от техните ученически години или от ученическите години на техните родители, перодръжки, писалки. И наистина, ако погледнете сбирката, е в различни направления, които показват живота и начина на преподаване, учебници в тези по-далечни години назад. Получавате ли помощ от преподавателите или учениците за поддържането на цялата тази сбирка днес? Когато възникне идеята, много колеги се отзоваха и имаше няколко души, които донесоха невероятни експонати. Но в момента, в който открихме сбирката, нещата малко позамряха и в момента почти никой не се сеща, което е доста тъжно, че тази сбирка би могла и да се обогати с нови предмети. Толкова много закрити училища има, толкова много неща има в мазета и в шкафове, така че бихме могли при една, да кажем, нова кампания наистина да обогатим още повече тази сбирка. Имате ли представа дали в други училища има подобни музейни сбирки или това е нещо уникално за нашето училище? Преди няколко години бях в музея на образованието в Габрово, точно по повод на различни музейни сбирки в училища
и не разбрахме да има в друго училище, вероятно има в България, подобни изградени сбирки, което разбира се нас ни радва, защото ние сме направили една твърде богата сбирка. За другия музей, за другата музейна сбирка също ми се иска да кажа няколко думи. Идеята възникна от две състезания, които в годините назад провеждахме в училище. Едното Аз обичам България, само че не в този формат, в който е сега. И следващата година темата беше етнографски области в България. Тогава се включиха страшно много баби, майки и кой ли не още, и всички тези неща, с които бяха представени различните етнографски области, те оставиха в училище. Тогава възникна и втората идея да направим тази етнографска сбирка, която сега се намира в другата страна в фоайето, вие я знаете, но там нещата от време на време някой се сеща, донася по някой предмет, но в една, да кажем, кампания това би могло и да се обогати още повече. Какво бихте посъветвали учениците на нашето училище относно отношението именно към тези важни неща? Какво да ви кажа? Тъжно ми е, че малко ученици проявяват интерес, а ми се иска всеки да влезе да разгледа и да види как са учили неговите баби, дядовци и това нещо не просто да мине и да замине, а да остане в съзнанието им, да остави някаква следа и да можем да обогатим тези наши сбирки, защото това е част от нашето минало. А ако не познаваме миналото си, не знам как ще отидем в бъдещето. Вие бяхте с Микаела Михайлова, член на клуба по журналистика. Подкаста можете да чуете на интернет радиото на училището, в сайта Коментатор.bg, както и в YouTube канала ни. Госпожо Кукурина, много ви благодаря за отделеното време. За мен беше удоволствие. Благодаря и аз.